Ако желаете да създавате видеоигри, това видео е за вас. Кандидатствайте сега до 26 април, за да получите 50% стипендия за една от специалностите Game Design, Game Programming, Concept Art и 3D Art в Arc Academy. Ние от екипа на Good Game, заедно с екипа на TukTam, създадохме фонд със стипендии, който ще подпомогне петима от вас. Срокът е до 26 април и силно се надяваме, че някой от вас ще пожена успехи, подобни на този на българския екип, част от Warrior Studios, които съвсем наскоро спечелиха наградата BAFTA за най-добра музика в игра на годината Baldur's Gate 3. Ще се радваме заедно да играем игрите, които и вие сте правили. Успеха!